Коментар по темата ще направи президентът на Италианската търговска камара у нас, господин Марио Монтеки. Здравейте и добре дошли. Buongiorno. С превода ще ни помага госпожа Десислава Шопова. Здравейте и на вас. Добър ден. Добрата новина за нас от началото на 2012 година е, че трудовия пазар на Италия беше отворен за работници от България и Румъния. Междувременно Германия, Румъния и Италия са най-големите ни търговски партньори в Европейския съюз. Така че какво е нивото на българо-италианските бизнес отношения към момента? Diciamo, facendo un minimo di cronistoria dei rapporti, i rapporti sono sempre stati molto positivi tra Italia e Bulgaria. Ci sono dei rapporti storici dal punto di vista imprenditoriale. Ако трябва да се върнем назад в историята, можем да кажем, че италиано-българските отношения са традиционно добри още от тяхното формиране преди много години. Che hanno conosciuto i massimi livelli dal 2001 fino al 2007-2008. Така техният пик на развитие беше в годините между 2001 и 2007. E negli ultimi 2 anni e mezzo, sia da quando è cominciata la crisi, sia comunque per scelte anche da parte di questo governo, insomma, sono state abbastanza ridotti gli investimenti qui nel paese. Трябва да кажа, че обаче от около 2 години и половина, откакто започна кризата, поради това, което тя носеше, а така и поради изборите, които правителството направи, трябва да заявя, че отношенията като че ли малко се редуцираха. Quindi abbiamo assistito all'abbandono di moltissime aziende italiane, ma non solo italiane, anche altre straniere, inglesi, francesi, tedesche, qui dal paese Bulgaria. Така че бяхме свидетели на отдръпването на много италиански и не само италиански фирми, немски, английски от България, за съжаление. Ma questi sono dati anche che ci fornisce il governo bulgaro, quindi... Разбира се, това са данни, които ни дава и самото българско правителство, така че... Така е, много голям спад отбеляза България в последните 2 години по отношение на преките чужди инвестиции. Междувременно пък Италия все още се опитва да се справи с дълговете си проблеми. В този смисъл, какво показват цифрите по отношение на италианските инвестиции в България? Споменахте, че има оттегляне. Какъв е процентът на спада? C'è un grande abbandono di ditte italiane qui dalla Bulgaria, comunque ci parli un po' con i numeri. C'è sicuramente un grande abbandono delle aziende italiane in Bulgaria e questo in controtendenza con tutto quello che noi poi in realtà pensiamo, perché comunque la Bulgaria potrebbe essere un punto di riferimento per le aziende italiane. За съжаление, трябва отново да повторя, че много италиански фирми напуснаха България. Това, разбира се, не е добре, защото България може да бъде една отправна точка в развитието на този бизнес. Un punto di riferimento perché ha una tassazione agevolata molto buona che in Europa non ha uguali. На първо място, защото данъчната политика в България е много добра и тя няма алтернатива в Европа, както знаем. Perché ci sono molte affinità tra imprenditori italiani e imprenditori bulgari, compreso i lavoratori. Наред с това съществува един особен афинитет между италианските и българските предприемачи, както и между съответните служители и оператори на пазара. Quindi si può lavorare molto bene. Така че наистина може да се работи, да работим заедно много добре. E la Camera di Commercio italiana in Bulgaria lavora proprio in questa direzione. И трябва да кажа, че Италианската търговска камара в България дава своя принос и работи много именно в тази насока. Perché non lavora solo con le aziende italiane, ma anche con le aziende bulgare che vogliono penetrare il mercato italiano. Защото тя работи не само с италиански фирми, които идват в България, и обратно с български фирми, които желаят да намерят мястото си на италианския пазар. E le aziende bulgare sono sempre di più. А тези български фирми стават все повече и повече. Quindi partecipano alle fiere, vogliono fare investimenti in Italia.
И те желаят да участват на панаири, на такива изложения, да инвестират в Италия. E non per ultimo anche l'incremento del turismo bulgaro in Italia. Не на последно място трябва да спомена и нарастването на българския туризъм по посока Италия. Ma questo anche del turismo italiano in Bulgaria comunque. Наред с това се развива и притокът на италиански туристи за България. Voi avete magnifici posti, specialmente dal punto di vista culturale, storici, che comunque gli italiani apprezzano molto. Italiani e stranieri in genere apprezzano molto. Имате чудесни места, които да се посетят така от чисто културна гледна точка и те предизвикат интереса не само на италианските, но и на другите чуждестранни туристи. Тази тенденция, за която споменавате, за повишен интерес от страна на българския бизнес за развитие на предприемачество в Италия е много интересна и ми се иска малко по-късно да поговорим за нея, но преди това вие изброихте някои от предимствата на българския бизнес климат, кои обаче са недостатъците, които станаха и причина за отлива на инвеститори в последните години. Ma sicuramente c'è una situazione di crisi mondiale, in particolare europea. Значи говорим и знаем, че има световна и в частност европейска криза. Questo ha già portato un irrigidimento da parte delle nostre aziende a valutare bene gli investimenti, in particolare all'estero. Това доведе разбираемо до едно леко отдръпване и по-внимателна и дълга преценка от страна на нашите фирми за евентуално навлизане в чужбина, особено на изток. Da quello che ci dicono i nostri imprenditori, la situazione è anche abbastanza diciamo particolare nel paese. Това са думите на нашите предприемачи, това, което те ни казват, че ситуацията е доста сериозна в страната. Si hanno tutta una serie di problemi con le autorità fiscali, con le autorità locali, proprio per le persone che hanno le aziende, quindi dal punto di vista proprio dei lavoratori, dei controlli che vengono fatti all'interno delle aziende. Да, така че това са техни данни, които ни дават за срещаните трудности в областта на данъчната политика, в областта на контролите, на бюрокрацията, на всичко това, на което те са подложени тук. Diciamo che quello che lamentano i nostri imprenditori è che le leggi sono abbastanza chiare. Това, което те споменават всъщност много ясно е, че на първо място законите са много ясни. Ma vengono facilmente interpretate dai funzionari che poi la devono applicare. Но пък биват интерпретирани много лесно от съответните функционери и длъжностни лица, когато се прилагат. Quindi loro lamentano proprio il fatto che non riescono a mettersi in regola proprio perché non capiscono come devono agire. Така че те точно от това се оплакват, от затрудненията да организират всичко регулярно и редовно, защото не знаят как. Ora sicuramente non è colpa dei funzionari, solo dei funzionari che applicano le regole. Разбира се, това не е само, вината не е само в длъжностните лица, които прилагат законите. Ma anche nostra comunque, che in molti casi insomma diciamo trascuriamo tutte le regole proprio perché lavoriamo all'estero e ci sono dei controlli comunque in qualche modo diversi, ecco. Вината, както казах, е и наша за това, че по някой път пренебрегваме начините и пътищата, по които трябва да работим в тази страна и за това ни е трудно. Non dimentichiamo che l'Italia comunque è un paese che ha 140 miliardi di euro ogni anno di evasione fiscale. Да не забравяме, че Италия е страната, която има 140 милиарда евро укрити данъци. E sono dati in difetto. За съжаление, това са данни, които не говорят добре за нас. Може би проблемите са сходни в някои отношения, но какво може да се направи, за да бъде България по-привлекателна за чуждите инвеститори и в частност за тези от Италия? Ma la Bulgaria in questo momento è destinataria di fondi strutturali il periodo 2007-2013, quindi ci sono moltissimi finanziamenti europei. България, както знае, в този период е адресата на много структурни фондове за периода 2007-2013 година, така че има много финансиране. Ci sono 7 programmi operativi.
Имаме 7 оперативни програми, както Diciamo знаем. che le aziende italiane potrebbero in qualche modo entrare in tutti i 7 partecipando alle gare? Така че в този смисъл италианските фирми биха могли да участват в съответните търгове и Quindi конкурси per ogni settore si potrebbe partecipare. и да участват във всеки сектор, във всяка програма. Il problema è la difficoltà all'accesso poi della gara. Molte aziende che partecipano a gare internazionali, non solo in Bulgaria ma in Romania o in altre parti del mondo, sono qualificate e qui molto spesso hanno problemi per quanto riguarda la documentazione relativa al bando di gara. Проблема е друг за самия достъп до търговете на италианските фирми. Това са все фирми, които са участвали в такива международни търгове не само в България, в Румъния и в други страни, и те откриват този проблем при самото кандидатиране в търга относно изработката на документация и на тръжната документация, която да представят. Тук отново идва проблема с бюрократичните спънки. Нещо, за което говорихте и преди малко. Проблема con gli ostacoli burocratici, quello di cui ha parlato poc'anzi. La Bulgaria è una giovane democrazia. България все пак е една млада демокрация. Quindi voglio dire, tutto sommato non è un paese strutturato come l'Italia, la Germania, la Francia. Con tutto ciò l'Italia per esempio ha moltissimi problemi per quanto riguarda i bandi comunitari e la burocrazia in generale. По този повод тя, бидейки млада демокрация, не може да сравнява историята си в този смисъл с Германия, Италия или други страни, независимо, че, например, Италия има страшно много проблеми, именно в този смисъл, в бюрокрацията, в прилагането на правилните подходи. Quindi credo che facendo un po' più di attenzione si potrebbero risolvere tranquillamente questi problemi e attrarre investimenti stranieri nel paese. Така че, като с малко повече внимание, тези проблеми биха могли да бъдат отстранени и да се привлекат инвеститори в страната ви. Così come è stato negli anni passati. Така както това се случи през изминалите години. Това ли е прогнозата ви за настоящата 2012 година? Ma io non sono un economista, quindi non voglio fare prognosi azzardate. Тъй като не съм икономист, не искам така да правя прогнози, които са малко хазартни. Io sono imprenditore, faccio l'imprenditore e sento altri imprenditori parlare di una crisi che non ha precedenti. И тъй като съм предприемач, работя и съм сред предприемачи, чувам и техните коментари, че сме насред една криза, която няма прецедент. E sicuramente non riesco a comprendere anche alcuni atteggiamenti che la Commissione europea ha nei confronti dei paesi che comunque hanno dei problemi. В този смисъл не мога до край да разбера и да си обясня позицията и отношението на Европейската комисия към страни с проблеми. Così come la Banca Centrale che ha dato dei finanziamenti 500 miliardi di euro alle banche europee invece di darli ai governi. Като пример посочвам факта, че Централната банка даде 500 милиарда помощи на европейските банки, вместо да ги даде на правителствата. E quindi proprio darle ai governi voleva dire in qualche modo risanare anche i conti e cercare di promuovere lo sviluppo imprenditoriale dei vari paesi, dei vari imprenditori appunto. Ако ги беше дала на отделните правителства, това щеше да бъде една много сериозна стъпка в спасяването на такива рискови ситуации, които съществуват в много страни, и да даде тласък на развитието им. Cioè noi già partiamo svantaggiati nei confronti degli Stati Uniti, proprio perché non abbiamo una banca centrale che emette moneta. Ние априори сме в по-неизгодна позиция, например от Съединените щати, тъй като нямаме централна банка, която да печата монета. Questo è un grosso problema per noi, per l'Europa, quindi bisogna avere una sensibilità maggiore poi nel cercare in qualche modo di correggere i conti del debito pubblico dei vari stati. Така че това е един сериозен проблем и трябва много сериозно да се помисли, за да се разрешат тези проблеми, свързани с публичния дълг, който е, с обществения дълг, който е проблем на много страни. Очаква се до март месец да бъде готов фискалния пакт. Буквално всеки ден има срещи на високо ниво в Европейския съюз.
ci sono molti incontri tra i paesi membri dell'UE. Какви са очакванията на предприемачите? Ще се стигне ли този път до конкретно работещо решение, което да върне доверието на пазарите? Secondo lei si troverà una soluzione veramente funzionante che possa far tornare la fiducia degli imprenditori? Nel paese, in Bulgaria? Доверието в страната, България имате предвид ли? Или? Доверието в Европейския съюз като цяло, еврозоната, Италия и разбира се България също. Beh, la situazione dell'Unione Europea è molto complessa, come abbiamo visto. Ситуацията в Европейския съюз е сложна, както видяхме. Ci sono tantissimi paesi che sono in difficoltà. Има много страни, които срещат затруднения. E la Germania che è da sola di fatto. И една Германия, която е сама. Quindi la Germania, diciamo, tira un po' tutte quelle che sono le file dell'Unione Europea. Така че за момента Германия сама дърпа конците на Европейския съюз, доколкото може. Essendo appunto protagonista di questa situazione. Тъй като е единствения главен герой в тази ситуация. Anche la Francia vediamo che ha qualche problema con le banche, quindi c'è già più di una minaccia di un abbassamento di rating. Както виждаме, и Франция има проблеми, някои проблеми с банките, така че виждаме вече една заплаха, отнасяща се към понижаването на рейтинга й. E l'Italia che comunque affanna e fa delle manovre lacrime e sangue, come abbiamo visto nell'ultima manovra che ha fatto il presidente Monti. И Италия, която знаем, че се задъхва и лее пот и сълзи, както е този красноречив италиански израз, за да излезе от ситуацията, както това бе доказано от последните действия на министър-председателя Марио Монти. Quando si avrà una cognizione esatta che l'Europa deve essere unica e non diciamo portare avanti alcuni protagonismi dei vari paesi come la Germania, la Francia o altri, in particolare Germania e Francia, ma l'Europa è unica, allora sicuramente si risolveranno alcune situazioni, il problema dei debiti pubblici, il problema dell'imprenditoria, della crescita dell'Europa che comunque ha molte potenzialità per crescere. И само в момента, в който така се разреши този протагонизъм между страните членки на Европейския съюз, когато Европа стане наистина единна и обединена и всички вървят заедно напред, тогава ще се разрешат и тези проблеми, свързани с публичен, с обществения дълг, с икономическата криза и така нататък. И обединена и единна тя ще може да върви напред, както това се очаква. Questo non vuol dire che comunque i vari stati non devono correggere i compiti. Това, разбира се, не означава, че отделните страни не трябва сами да си коригират поведението и разрешаването на проблемите с обществения дълг. L'Italia lo sta facendo ed è il terzo paese più grande in Europa, quello che è anche uno dei fondatori. Италия го прави. Трудно задъхано, но го прави и да не забравяме, това е третата страна в Европа, една от основателките на Европейския съюз. E abbiamo visto comunque che è stata una manovra, come ho detto prima, lacrime e sangue, quindi con molti sacrifici da parte degli italiani. И както казах и одеве, тези маневри, които напоследък политически се извършиха в Италия, наистина костваха много на италианските граждани, но те подходиха с разбиране. Ma abbiamo visto anche il nostro presidente Monti che è vicino nuovamente alla Francia e alla Germania, quindi leader in Europa. И видяхме, че и нашият министър-председател Монти е близо до водещите в момента страни лидер в Европа, Германия и Франция. Ако се върнем на въпроса, от който започнахме именно бизнес отношенията между България и Италия. Относно тези отношения, какъв съвет бихте дали вие като предприемач с опит? Трябва ли да се рискува в тези трудни времена да се правят инвестиции от български предприемачи в Италия, както и обратното? Guardi, secondo me la Bulgaria ha delle enormi potenzialità per il mercato italiano. На първо място искам да кажа, че България има много голям потенциал за достъп и развитие на италианския пазар.
E la stessa cosa l'Italia per quanto riguarda la Bulgaria. А същото мога да кажа и за Италия спрямо In un България. momento come questo l'imprenditoria italiana, che è particolarmente colpita da tantissime tasse, А в този момент италианското предприемачество и фирми, които са доста така поразени от многото данъци, una delle alternative potrebbe proprio essere quella di ritornare a investire all'estero, quindi nei paesi come la Bulgaria e la Romania. една от альтернативите за Италия е да започне да инвестира отново в чужди страни, в случая визирам България и Румъния, например. Ci potrebbero essere delle condizioni particolarmente favorevoli in Bulgaria, Със сигурност има много благоприятни условия за това в България, ma bisogna creare appunto le condizioni per far ritornare gli imprenditori che sono andati via. но това, което трябва да се направи в вашата страна, е да се създадат условия за завръщането на онези предприемачи, които си отидоха. E credo che questo sia utile anche al paese Bulgaria. Мисля, че това ще бъде много полезно и за вашата страна. Това е сигурно. В края на разговора бихте ли очертали само кои са секторите, които биха представлявали интерес за италианските инвеститори? Il settore manifatturiero sicuramente è uno dei settori più importanti, l'abbiamo visto negli anni passati. Един от важните сектори е манифактурния сектор. Това са доказателства за това има през изминалите години. Il settore dei servizi, Сектора на услугите, che comunque credo che la Bulgaria abbia bisogno di molti servizi, защото смятам, че България има нужда от много quindi di услуги. assistenza tecnica anche ai vari ministeri. Тук мога да кажа примерно едно техническо обслужване, техническа асистенция на много министерства. Come fanno tutti i paesi normalmente, Така compresa как Italia, това го правят във всички страни, включително Италия. e credo anche una maggiore integrazione in Unione Europea, Вярвам в една по-голяма така интеграция към Европейския con съюз una maggiore promozione del paese Bulgaria, perché è poco conosciuto ancora ed è un peccato. и с една по-сериозна работа по отношението на промотирането на вашата страна в Европейския съюз, която все още смятам, че не е достатъчно позната, а това е просто грях да остане така. Questo darebbe anche una maggiore visibilità al paese Това ще даде една по-голяма визия за страната e un'identità più forte